Какво става, хора? Аз съм Фъкил Дигът, тук при мен е Шалник и днес в Ендергод и ще направим една томбола от мен и една томбола от Шалникс. Да, значи за да се запишете за томболата, т.е. двете томболи, ще трябва да напишете под клипа като коментар, запис, вашия ник в сървъра и вашия скайп за връзка, ако случайно спечелите томболите, томболата. Ще има двама победители, един на моята томбола, един на Фрокер томболата. Чрез записването си се записвате и за двете томболи, няма смисъл да пишете два коментара. Който напише повече от един коментар от един и същи акаунт в YouTube, няма да му се даде награда, ако случайно спечели, защото това е вид мамени. Теглим томболата на 85 сабскрайбъра и това е това. В момента имаме 40, колко сабскрайбъра имаме? В момента имаме 43 или 45, нещо такова, мисля, че беше. Да, и добре, нека да преминаваме към томболата. Така, първата томбола, това е моята томбола. Тя се състои от 3 сета Protection 4, Unbreaking 3, 3 full меча, 3 full брадви, 12 лега, една full кирка, една full лопата, 10 вод парчета, вод парче крейт, 10 ендеркия, 1 крипарек, 1 спайдер спаунер, 32 голден ки, ако не се лъжа. Да, 32 голден ки, 12 дъпа и 2 по 35к. Така, да преминаваме към твоята томбола. Моята томбола се състои от 4 сета Protection 4 Unbreaking 3, един Blaze Spawner, Efficiency 5 Unbreaking 3 Fortune 3 лопата, 30 Golden Apple Key, 5 вод парти крейтове, едно яйце на спаун на Creeper, 10 лега, 10 ендъркия, 90 000 пари, 12 дъпа, 2 стака Bottle of Enchanting, 4 фул меча, 4 фул брадви и 2 стака ендър перли и ще да забравя 2 лъка, които са фул. Да, общо взето мисля, че е това, нали? Това е томболата, да, казахме в началото на клипа какво трябва да направите. Значи да се запишете, трябва да напишете запис, вашето име в сървъра и вашия скайп. Не забравяйте, нямате право да пишете повече от един коментар. Да. Да им покажем хоума или някой друг клип? Да, дайте да го покажем набързо. Това е... Доста е разхвърлен. Да, не сме го подреждали много, в смисъл от честовете. Имаме доста сетове и мечове и всичко, обаче не сме ги подреждали, защото няма много време. Да, доста фулки имаме. Това е първият етаж като цяло, най-обикновен Faction. Faction Home. Да, също. Тук нагоре имаме фермички. Да, тук за кактуси, за Sugarcanes, тук само за кактуси, не има пак Sugarcanes. Да, значи две смесени фермички. Тук има и Netherlar. Sugarcanes, да. И тук ни е Potion Room, който няма доста potionки. Тук си правим potionките, Strange 2, Speed 2 и Health, защото те са най-важните. Общо взето е това, нали? Това е... Нещо да има да добавиш? Не. И да, хора, успех на всички и